Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да ви посрещна в моята кухня и да сготвим нещо много вкусно, много интересно и традиционно за една голяма част от нашата страна. Този път, както виждате, няма месо. Ще правим един вид бадинца, който се нарича самоковски зелник или зелник. Той се нарича така не защото се слага в него зеле, а защото се слагат някакви зелени. Зимно време прас, лятно време се слага киселец или някаква друга зеления, спанак, кой каквото намери. Може лобода да сложи. Необходими продукти. Разбира се, започваме от сиренето. След това имаме извара. Трябва сиренето да го погасим, така да се каже, че да го смесим с извара, да не е много солено. Кисело мляко, брашно, олио ще ни трябва, яйца, прас. Всичко, каквото ви описвам като точни количества и мерки, ще бъде в описа на рецептата под видеото. Така, това, което виждате тук е гъша мас, която аз ще използвам, защото е изключително вкусна. Препоръчвам ви, но тук у нас трудно може да се намери. Затова може да я замесите спокойно с масло или само растително масло, каквото си прецените. И най-важното нещо е корите за баница, които с тях, разбира се, ще направим баницата. Първото нещо, което трябва да направим, това е да нарежем пръза и да го задушим, да направим, както се казва, зелето, което дори трябва да е охладено и едва тогава ще сглобим баницата. Нарязвате пръза на не много едро, на не много дребно, някакви средни, вижте, на такива парчета. Целият праз. Крайната част на парата на праза отрязах и оставих за накрая. Искам да ви покажа как да го измиете. Значи тук много често се намира бокуци, кал и така нататък. Вижте тук. Рязвате го не до края по този начин и го измивате под вода, след което го нарязвате. Пуснахме котлона и на дъното на тиган слагаме олио, колкото да се покрие. Не повече от 2 мм олио. След което изсипваме вътре пръза и добавяме около 100 мл вода, за да не загори бързо пръза. След което започваме да задушаваме пръза. Той трябва да умекне, да стане мек, за да го използваме за плънката. Пръза умекна, поохладихме го. Сега трябва да сложим едно яйце. Това ще бъде така нареченото зеле. Слагаме 1-2 лъжици кисело мляко. Натрушаваме с вилица или сърце, както ви е удобно, половината от сиренето. Сол не добавяме, защото сиренето е достатъчно солено. Слагаме и половината от изварата, за да компенсира соленото сирене, и разбъркваме. Ако искате, може да добавите за по-добър вкус малко черен пипер. На вкус кой колкото обича. Разбъркваме и преценяваме в тази смес колко е гъста, да добавим брашно, което да сгъсти сместа. Поначало слагам 2 супени лъжици, които смятам, че са достатъчни. Така нареченото зеле, което виждате, вече е готово. Сега се захващаме с плънката за корите. В друг съд натрушаваме сиренето. Това е за корите, за баницата. Слагаме останалата извара. Шукваме едно яйце. После още едно яйце. Слагаме малко растителна мазнина, около 1, максимум 2 супени лъжици, и разбъркваме плънката за корите.
които навити се слагат по края на тавата и се казват кръшник. Ще сложим малко черен пипер, така за вкус. Който иска може да не слага. Така, готова е и плънката. И сега започваме да строим нашия самоковски зелник. В тази купа стопих гъшата мас и малко олио, с което ще мажа корите. С тази четка намазваме кората. Така, след което от приготвената втора смес за корите слагам в единия край. И загъвам една кора. В тази стъклена тава ще правим зелника. Намазваме тавата с мазнина. Така. И слагаме първата кора вътре. Както казах, това се казва кръшник. Така я слагаме, че ще трябва да сложим отгоре втората. Така я правим, че отгоре ще може да сложим още една кора. Втора. Намазваме втората кора. Слагаме и на нея в края. Слагаме на кората в края от плънката и завиваме и нея. След което я наместваме в тавата. Така, показах ви как ще се наредат корите и ги извадих от тавата, защото отдолу трябва да подложим други кори. Просто така се прави зелника. Значи, ето вижте как. Поставя се една кора, така че да стърчи отвън. След това се поставя втора. Те се приклюпват. Хубаво да се намаже отдолу първата кора. Така. След което слагаме втората кора. Плътно така по края. След което намазваме. Слагаме трета кора. Намазваме отгоре. И слагаме четвърта кора. Намазваме четвъртата кора. И нареждаме отвътре кръшника. Това са корите, които навихме предварително. Те са, могат да бъдат 2, 4, 6, колкото са ви необходими. Ето тук слагаме втората. Слагаме третата. Всъщност тя е четвърта.
5 и 6 кора. Ето така да се оформи едно кладенче, като тук долу ще изсипем съдържанието, това, което е с пръза. Тъй като ми остана малко от плънката, ще смеси и нея с зелето. Това отгоре. Така затваряме хубаво. Намазваме хубаво. След което затваряме корите в реда, в който сме ги наредили. Затваряйки ги, пак мажем с разтопена мазнина. Така, затворихме втората кора. Сега затваряме третата. И накрая затваряме четвъртата кора. И вече покриваме с кора, която може да подпъхнем под другите кори. Така, ето и последната кора, която също намазваме с мазнина. Мазнината точно стигна. Така, след което там, където беше плънката за корите, разбихме кисело мляко с остатъците, които бяха от плънката, и намазваме отгоре кората. Самоковският зелник вече е готов за печене. Пускаме фурната на 180 градуса. Около 1 час трябва да се пече зелника. И така, скъпи приятели, ето това е нашия зелник, който извадих от фурмата. Вижте как добре се е запекал, колко добре изглежда. Сега ще го изчакаме малко да изстине и ще го опитаме. Сложих и едно фолио, малко да поумекне. И сега вече трябва да я разрежем и да я опитаме какво сме направили. Погледнете, скъпи приятели. Вижте за какво говорим. Каква красота. Ето тук баницата, това отпред е зелето. Просто е страхотно. Сега да видим как е отдолу. Чудесно опечена. Просто зелника, вижте, това отпред е зелето. А тук отзаде е баницата, която го обгражда. И тя е станала добре. И сега остава да опитаме. Искам да ви кажа, че това е нещо изключително. Това е нещо страхотно. Невероятен вкус. Тази комбинация просто е върховна. Това е една от най-хубавите баници, която някога съм ял. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво, бъдете здрави!